Та, моя е честа да обявя последната лекция за днес, или поне в тази зала, която е свързана точно с учене. Забавното е, че аз съм ученичка и то в училище за програмиране. Така че, дори, примерно, когато се опитвам да уча за тест по програмиране, по информационни, коря си, и няма шанс да не излезе някое съобщение, че някой ми е писал, някой нещо е казал. И аз няма как, освен да го погледна това, да отговоря. Та, в тази лекция, понеже не е презентация, ние ще разберем как точно технологиите влияят на ученето и е представено от нашия лектор Иван. Та, моля ръкопляските. Благодаря много за представянето. Надявам се, че се чувам. Аз от твоя страна пък съм и учител известна част през седмицата, не през цялото време, по философия и гражданско образование. От друга страна, нещо, с което може би някой от вас може пък да ме срещал в образователната сфера. Аз се занимавам един от съоснователите съм на Образование без раници. Това е една неправителствена организация, която има за цел да дигитализира българското образование. И един от начините, по който го правим, е чрез превеждането на Khan Academy на български език. За незапознатите, това е най-търсената в Google образователна платформа. Тя е безплатна, напълно безплатна. Та ние се опитваме да преведем на български език. Освен това, занимаваме се с обучения и така нататък, но опитваме се да бъдем и сравнително експертна организация. Конкретно това е една от моите роли в организацията като образователен експерт. Такова е и образованието ми, и го споменавам не за друго, просто защото пак може да е интересно и е свързано по някакъв начин с темата кога технологиите възпрепятстват ученето, защото се занимавам с правенето на докторантура на тема какво е неученето. Тоест малко или много се опитвам да изхождам от нещо като теория на неученето, и сега ще видим колко всъщност ще ни стигне времето да развием някои от тези понятия и теории, с които искам да се занимаем сега. По принцип, много бих искал да има повече интерактивен дискусионен елемент, така че имайте го предвид, нямам проблем да ме прекъсвате дори в някакъв момент. Така. Първото нещо, с което искам да започна, е, че когато говорим за човешкото учене, говорим за едни учебни навици, които се променят във времето, и обикновено рязко се променят, когато имаме налична някаква нова медийна революция. Сега, какво точно е медийна революция? Може да си представите, изобретяването на писмеността по някакъв начин променя начина, по който хората учат. Започването на масовото печатане на книги също променя учебните навици на хората. Всички тези медийни революции си идват и с известен скептицизъм към новото или новата медия. Като може да си представите, че в първите години на масово разпространение на по-популярни книги, не просто на Библията, следствие на Гутенберговата революция, много хора се чудят сега няма ли пък да забравим автентичния разговор или импровизираната реч, няма ли да стане по-некачествена, няма ли хората да се забият в книгите, да спрат да общуват, да критично дискутират едни с други и така нататък. Но сега историята така или иначе ни показва, че новото и старото винаги се търсят някакви баланси. Аз бих казал, че в момента сме така изправени пред една медийна революция, която не се разглежда точно по начина, по който аз бих се опитал в момента да я представя, но обикновено за последната медийна революция вземаме, да речем, изобретяването на интернет, но аз си мисля, че около 2010 година имаше една мини-революция или допълнителна революция в рамките на интернета, която се случи, която също по някакъв начин се отразява по-сериозно на учебните навици на ученици и възрастни хора. И грубо обяснено, разликата, която имам тук предвид, е, че интернет от края на 20 век беше малко по-самостоятелен, т.е. човек беше изправен малко по-сам пред екрана, сам трябваше да навигира как търси информацията, каква информация търси, докато в момента разполагаме с един интернет, в който са заложени множество алгоритми, които търсят човека, т.е. информацията вече малко или много търси човека, не просто човек е изправен пред нещо като огромна книга, просто тази огромна книга, ако хората в началото са давали такъв тип метафори за интернет, вече сама си сменя страниците или
насочва определен тип изречения там, където иска и може да ги променя в зависимост от потребителя, който трябва да се ангажира с тези изречения. Сега, друго понятие, което може да е важно, за да обсъждаме тази тема, е нещо, което казваме на учителите, когато ги обучаваме на това как да използват технологии. Казваме им, вижте, ние учителите сме изправени пред един пазар на вниманието. Ние участваме в този пазар на вниманието, но, за съжаление, участваме без IT екипи, без маркетолози, без огромни бюджети, но отсреща, докато ние сме пред учениците в класната стая, отсреща пред техния екран има много организации и корпорации, които все пак печелят от това внимание, което учениците ще отделят, било то в игране на игри, гледане на филми, комуникация и така нататък. Разбира се, тук не казвам, че има някакъв начин да избегнем от тази употреба на технологиите или разсеяването с технологиите, но трябва да си дадем ясна сметка, че тук можем да говорим и за изгубено внимание или продадено внимание и обикновено учителите казваме, че ние трябва да откраднем обратно това внимание от корпорациите. Им даваме някои примери за инструменти, с които могат да дигитализират устройствата на учениците си, т.е. вместо екрана, в общи линии екрана да бъде зает от възможно най-дълго време с образователно съдържание, за да може да се постигне някакъв щогод баланс на употребата на технологии за учене и за развлечение и комуникация. Сега, казах вече, че тези медийни революции променят учебните навици, но искам малко да задълбоча и какви са тези учебни навици всъщност и как можем да ги разбираме. Сега, бърз начин, по който можем да говорим за една теория на ученето е, представете си, ученето се случва като под формата на два различни процеса. Главно. От една страна имаме мозъчни ментални процеси или когнитивни процеси, които могат и да са, нали, просто неща, мисли, които се случват в главата ни, които се структурират в главата ни, нещо, което бихме нарекли рефлексия, самостоятелно разсъждение и така нататък. Нали, тези кратки елементи са част от всяко едно активно учене, т.е. човек все пак трябва да обработи някакви мисли, да се насочи към собствените си разбирания, може би да промени някои от тях. От друга страна имаме дискурсивни процеси или дискусионни процеси в образованието. Това е вече когато мислите такива, каквито ги обработваме, ги изразим и се ангажираме с някой друг, с неговите мисли, с аргументи, контраргументи и, нали, съответно навлизаме в едни дискусионни динамики, които са по-различни от това, нали, човек да се съсредоточи, примерно чисто когнитивно, да речем да отдели 2-3 часа за решаване на задачи или писане на думи по еди какъв си език и така нататък. Така че, в общи линии, какво казва това, има два начина, по които човек може да си инвестира времето с идеята да учи. Единият е да наблегне на когнитивната готовност на мозъка си, т.е. това може да означава да от една страна да разширява понятийния си апарат, защото все пак какво означава това? За да може човек да мисли с множество понятия едновременно, да се занимава с сложни проекти, мозъкът има нужда от някаква тренировка. Нали? Най-малкото няколко месеца, в които е бил ангажиран, ако говорим за голям корпоративен проект, в които е бил ангажиран чисто мисловно с всички понятия, процеси и така нататък, за да може вече лесно да работи системата. От другата страна може да инвестираме в дискурсивни опити за учене. Това, което се получава като разлика е, че отговорността към ученето е различна, ако говорим за чисто когнитивна отговорност или чисто дискурсивна отговорност. И това го споменавам, ще бъде важно малко по-нататък, когато ще говорим и за безотговорно учене също така. Но на първо време, когато човек дискутира нещо или се опитва с някого да намери общо разбиране, т.е. да се научи от него, но и да научи някого на нещо друго, като, нали, тук може да имаме и предвид съвсем общо човешки ситуации. Не е много по-различно в образователната среда, това се случва и там. От една страна, когнитивната ни отговорност при ученето е наистина да първо да си вземем времето, изобщо чисто да преосмислим и да измислим какво сме видели, чули и така нататък.
Респективно това включва и ли моменти, в които осъзнаваме, че имаме противоположни разбирания, да измислим начин как да изберем едно от двете. Това е, нали, когнитивната отговорност, така си, и някои от когнитивните отговорности на човек при ученето. Дискурсивните отговорности, може да кажем, че са по-свързани с съответно отношението към другия, признаването и приемането на отговори, които чуваш, нали, опитите да се достигне до консенсус, а не просто разговора да изпадне в един безкрайен спор и така нататък. Това може да наречем дискурсивни отговорности при ученето. Сега, защо тези неща са важни? Защото технологиите променят начина, по който и когнитивните ни процеси протичат, и дискурсивните ни процеси протичат. Той не е някаква вероятно голяма тайна за вас, така или иначе няма нужда да навлизам в много голям детайл, но от една страна всичко, което технологиите ни спестяват като когнитивни процеси, в много ситуации е ефективно, в много ситуации обаче, ако говорим за изграждане на когнитивен капацитет, може и да говорим за определени пропуски, да речем, че ако, нали, аз като учител на сегашното поколение ми е много трудно да се върна към традиционни методи, примерно писането на хартия, е доста неестествено за много от моите ученици. Те се занимават с IT професии, така или иначе, но това, което се чудя или е дилема при мен, нали, като си спомня аз какво е било в моите ученически години, тази когнитивна подготовка, която е била винаги много досадна, но която, нали, днес човек като порасне си казва, нали, добре, че минах през този тип тренировка на мозъка, дали ще е по математика или по някой друг предмет. Нали, тази тренировка е това, което в общи линии ни остава като готовност да мислим по дадения предмет, вече като сме завършили училище. Сега, нали, пак повтарям, можем да помислим за много примери. Технологиите спестяват когнитивни процеси при човека понякога, понякога спестяват и дискурсивни процеси. Малко по-груп пример би бил, ако просто помислим или се сетим за пандемията, когато имахме онлайн образование. Да, чисто когнитивно, все някакво образование се случваше, но не чак толкова дискурсивно образование, т.е. от към комуникация, от към социален елемент, нивото на образование беше доста нисто по целия свят. И сега, тук ще искам да направя още едни разграничения, защото ученето, когато се случва, може да кажем, че се случва в едновременно или по-малко или повече в едно от три измерения на ученето, които са когнитивни измерения на ученето, т.е. нали, пак това, което се случва чисто като мисловен процес, социалното измерение на ученето, т.е. всички фактори, които зависят от хората около нас или хората, които в момента не са около нас, и емоционалното измерение на ученето, което, нали, са всички тези съответно чувства, които преминават през нас, докато учим или вследствие на научаване на нещо. Тези три измерения на ученето, нали, малко е трудно понякога да се разграничи, примерно какво би означавало едно учене да зависи от емоционалното състояние на човека и какво би означавало да зависи от социалното или социалния му статус на човека, защото много често двете неща са свързани. Тоест, нали, ако погледнем от другата страна, какво може да попречи на ученето или какви бариери има, или какви когнитивни, социални и емоционални бариери има пред ученето, един от примерите би могъл да бъде сега, когато ученик е стресиран или има натрапчиви мисли, да речем, някой го тормози в училище по време на междучасието, независимо, че това е по време на междучасието, много често емоциите продължават в главата на ученика по време на часа. И тъй като съм имал възможности да интервюирам ученици, които са се отказвали от учене или от образование, наистина има такива ситуации, в които учителя не може да наблюдава
този стрес, който се случва в главата на ученика, не може да го идентифицира, просто защото няма сигнали за това, но е възможно едно дете, което не прави нищо нередно или нищо особено, все пак да е блокирало заради стрес, да има твърде много мисли в главата си, заради които не може да приеме повече мисли от учителя и така нататък. Сега, социална бариера пред ученето може да бъде пример, в който представете си една групичка от ученици, които са си наумили, че не харесват математика или това е част от идентичността им. И сега, ако някой от тях вземе, че тръгне на частни уроци по математика и изведнъж започне да става много добър, той рискува да бъде изключен по този критерий от социалната си среда, просто защото изведнъж чисто социално, в социалното измерение на ученето, се променя по начин, по който сегашната му група не би искала да признае такъв тип интерес, т.е. би се отдръпнала може би малко. Сега има и по-крайни случаи, за които може да говорим, като ученици, които принадлежат към различни идеологически групи и така нататък. Но това, което да се върнем малко на темата с технологиите, което е един от основните въпроси на комбинацията или връзката вече между учебните навици и технологията, е какъв е педагогическият дизайн зад една технология. И сега, педагогически дизайн може да означава много неща и вероятно може би някой от вас може да навлезе в повече чисто технически детайли на user experience и как user experience се синхронизира по някакъв начин с педагогическия дизайн, но така или иначе това, което се получава е, че всяка една образователна технология, платформа, ресурс и така нататък има или предполага някакъв технологичен педагогически дизайн. Моето впечатление е, че по-често хората, които разработват подобни ресурси и платформи, не вземат чак толкова теоретично на сериозно това, което се случва. Но в зависимост дори от инструментите, които има в една платформа или начина на изказ в едно видео, от една страна това може да структурира учебните навици на ученика. И да речем, че това от една страна е проблемно, защото ако вземем предвид една по-отворена педагогика, бихме искали ученика все пак да може да намери различни учебни навици, които му вършат работа, но чисто технологично е възможно една платформа наистина да вкарва всички ученици много, много по-тесни рамки, отколкото дори може би и в класната стая сме способни да го направим. Виждал съм подобни платформи за управление на ученици, които са наистина много наситен детайл, отчетен детайл за всеки ученик. И нали отстрани изглежда като вау, тази технология ни помага да съберем и систематизираме толкова много индивидуална информация за учениците, да проследяваме напредъка им и така нататък. Но има и вариант този строг път, в който сме вкарали, или тази строга система, в която сме вкарали един ученик, всъщност да го отклонява от това, което би му било по, как да кажем, обогатяващо като учене. Сега, в зависимост от педагогическия дизайн, като тук един бърз коментар, някакси си мисля, че когато говорим за педагогически дизайн, няма как да говорим само за платформата. Т.е. трябва да вземем предвид и начина, по който е предвидено да се използва платформата, т.е. плана на учителя, да речем, или на организацията. Но в зависимост от подобен тип фактори, може да си помислим и да се опитаме да анализираме кои дигитални образователни навици или кои видове дигитални инструменти за учене водят до по-задълбочено учене или оставят учениците с по-повърхностно учене. Сега, преди малко споменах също и отговорно и безотговорно учене, което сега ще опитам да преплета малко всички тези понятия, но на първо време искам само да кажа, че задълбоченото учене също може да е безотговорно или отговорно. В някакъв смисъл и повърхностното учене може да е безотговорно и отговорно. Но на първо време повърхностното учене не
Не чувайте задължително това понятие с много лоша конотация, защото всички малко или много в определени сфери на мисълта учим по-повърхностно. Нали? Това, което казах, че би било едно отговорно повърхностно учене, че все пак аз ако знам някакъв факт или нещо интересно по физика, не бих, нали, отговорно би било да не настоявам твърде много на позицията си, предвид, че не съм експерт. Тоест, отговорно би било да знам какво не знам и да знам какво повече мога да знам, независимо, че да речем нямам време или нямам повече интерес. Но нали, обратният тип поведение на това е нещо, което, да речем, че в интернет много често се обсъжда като Дънинг-Крюгер ефекта, т.е. когато човек започне да навлиза в дадена сфера, много бързо си решава, ама аз тук съм експерт вече. И колкото повече учи, толкова повече се отчаива, че всъщност осъзнава, че за да стане истински експерт, трябва да мине много време. И обикновено, нали, хората, които са така прекарали вече, да речем, 20 години, опитвайки се да станат експерти в нещо, съответно са експерти, но с така много бележки под линия. Т.е. те вече са внимателни, отговорно учащи хора, които не биха просто взели някаква мисъл от интернет някъде от хваната и биха започнали директно и повърхностно да използват в начина, по който мислят в ежедневието си или в начина, по който говорят с другите хора. Сега, повърхностно учене също от една страна може да мислим за него последния начин. Да, технологиите правят ученето много ефективно. Това също на първо време не е лошо. Но ефективността много често, според мен, ни отнема малко от автентичността на ученето. Защото, да речем, можем да покажем на един ученик една платформа, където има безброй много материали и за определен, да речем, за 2 часа този ученик може да побере определен обем от информация и може би да борави с нея по-съсредоточено в рамките на още 1-2 часа. Това обаче не означава, че естествено, че тази информация първо ще остане интегрирана в паметта на ученика по някакъв начин, т.е. не просто запомнена, ами какво означава интегрирана? Означава, че когато човек приема някаква информация, все пак я свързва и с други понятия и друга информация, която има. Т.е. нали, почва се да се опитва да си обясни какво означава тази информация. И колкото повече се опитва да си обясни това, толкова повече тази информация вече е навързана с други разбирания, дефиниции на понятия и така нататък. И колкото повече имаме една, нали, представете се една система, която просто се разширява малко или много по начин, по който би се разширила една нервна система. Но нали, това е задълбочаването вече в ученето. Дали то е отговорно или не, зависи от това доколко човек е способен да приема контраргументи, да променя себе си и собственото си мнение спрямо контраргументи. И да, предполагам, че в някои случаи е дори въпрос на воля да искаш все пак да знаеш нещо наистина, а не това, което знаеш да бъде истината. Добре, до тук има ли въпроси? Предполагам, че така или иначе малко наситено стана, но дайте да видим има ли нещо, което съвсем не съм успял да навържа смислено в някакво обяснение или някаква система от понятия. Или може също да кажете, примерно тази тема беше интересна, ако може да се опитате да кажете нещо повече по въпроса. Но да, това са основните понятия, с които исках да водим дискусията. Така че на първо време има ли сега някакъв въпрос или да се опитам да помисля какво още за 5 минути да споделя и след това да видим, можем да започнем дискусия. Да, докато изчаквам въпроса, да кажа, не разбирам от алгоритми. Нали, технически са ми много далеч тези неща.
Въпросът е по-скоро обвързан с това дали учителите и родителите трябва да бъдат, как да кажа, по-концентрирани в това да учат децата на критично мислене и да ги учат как да използват технологиите, нали, to the greatest effect, защото вие сте прав, нали, по принцип тези алгоритми са създадени да ни дават съдържание, което ни е интересно на нас, но това е полуистина, защото другата част е факта, нали, че нас ни бомбандират със съдържание, което един вид е било то да драйва някакви метрики, било то да продава продукти или такива неща. Съответно, според мен е доста важна част от обучението на децата, нали, то даже и на нас вече, за съжаление, е как да се борим с алгоритмите и с това, тая бомбандиране на ненужна информация. Да, аз честно казвам си мисля, че това може да се окаже много сериозен въпрос на епохата ни, дори който още не сме и успели да разчепкаме както трябва, защото, нали, да речем, може да се представим някакво технологично решение, т.е. всички ученици или деца получават специален тип телефон, който е филтриран и работи по определен начин, така че да не ги разсеява и прочее, прочее. Но, нали, това не решава по някакъв начин 100% проблема. От друга страна, говорим за много често за дигитална грамотност, медийна грамотност и така нататък, но мисля, че тук пак попадаме в един друг капан. Вие казахте критично мислене. Да, аз също бих свел тези неща към критичното мислене. Тоест, нали, когато говорим за множествените интелигентности, примерно, познато понятие в психологията и в образованието. Нали, казваме, има емоционална интелигентност, има социална интелигентност и така нататък, но аз по-скоро бих казал, има просто интелигентност. И тази интелигентност я използваме в емоционални ситуации, използваме в друг тип ситуации и така нататък. И си мисля, че когато казваме децата трябва да бъдат образовани, да бъдат дигитално грамотни и медийно грамотни, без да искаме, говорим за някаква малко по непълноценно критично мислене. Тоест, все едно казваме, има един сегмент от критичното мислене, който ако го развием при учениците, те ще почнат, нали, ще вярват на 20% по-малко статии от точно този сайт. Това не мисля, че е някакъв начин на решаване на проблема. Проблемът, малко или много, според мен, даже трябва да бъде поставен и по-сериозно, защото сега като говорихме за бариери пред ученето, които, нали, съответно спират децата или отказват децата в някакви ситуации да се ангажират с учене, са много разпространени в училищата по цял свят. Тоест, от една страна, мисля, че не е чак толкова трудно човек да се аргументира последния начин. Образователните институции не дават това, което обещават на хората, което е образование. Защото ако това беше така, тогава нямаше да има нужда да говорим за различни видове грамотности, а щяхме да имаме една много по-консистентна представа за това какво означава един човек все пак да развие интелекта си, определени дори физически умения и така нататък, а не да раздробяваме чак толкова нещата. И да, казах, че това ще е сериозен проблем за нашата епоха, защото аз не съм много сигурен какво точно могат да направят родителите в момента. Трудно ми е да давам съвети и си мисля, че може би поколението, което ще знае как да се справи с този проблем, е това, което е преживяло всъщност всичко, което се е случило и ще може да рефлектира, когато вече тези деца станат родители, върху това какво е било добро, какво не е било добро. Така че, да, можем да кажем, родители и учители трябва да водят сериозни разговори за медийната среда с учениците си, но това няма да е достатъчно. Тоест, трябва да се мисли, според мен, малко повече на ниво какво изобщо е понятието ни за образование, предвид, че медиите се промениха по такъв начин. Нали, кои са тези когнитивни умения, които можем да делегираме съвсем спокойно на технологиите и кои са тези, които трябва да кажем ти трябва да се опиташ когнитивно да се развиеш по този начин, независимо, че и компютъра после ще помогне да правиш по-ефективно тия неща или изобщо ще замени нуждата някой да извършва определен тип труд. Но, нали, има все пак някакъв път на човешкото израстване, което независимо, че технологиите могат да ни улеснят, могат и да ни отдалечат от самото израстване, така да се каже. Тоест, ние ще правим повече неща, но не заради нас самите, не заради това, което сме получили като образование, а заради инструменти, които са външни на нас. И те първа, вероятно, ще си правим някакви повече равносметки,
кое, нали, върху какво да заложим. Мисля, че в момента наистина е малко рано. Пък и, да, вероятно го има и други момент, че, нали, наблюдава се как корпорации се опитват малко по малко да поемат отговорност за това. Нали, да речем, въвеждат се стопъри на телефоните, които да помагат на човек да си почива и така нататък. Аз пак съм малко скептичен към такъв тип навици, но да речем, че поне малко по малко се говори повече за това. И съвременните ученици са наясно с това. Те съвсем естествено осъзнават, че вниманието им е отишло някъде и че е изгубено. И че, ами да, не учих през това време, ама това е света, в който живеем. И другото, което е, нали, последно като проблем за справяне с този проблем, е, че то просто няма откъде да се вземе пример. Нали, родителите са постоянно с телефони, ако те вземат телефон на детето, другите деца ще са с телефони, ако никой наоколо няма телефони, ще имат билборди, телевизори и така нататък. Така че обикновено съвета, който давам на родители в тази ситуация, наистина отидете в планината на почивка, яздете кон и така нататък. Такъв тип занимания, мисля, че наистина по-естествено ни отделят от екраните, защото тогава не се изсещаме, нали, да си погледнем телефона, докато яздим кон, примерно в Самоков или нещо подобно. Така че това би било някакъв начин по-смислен според мен. Добре. Други въпроси? Иначе аз съм подготвил, между другото, един въпрос също за вас. Ако няма въпроси, ще задам моя. Здравейте. Здравейте. Аз имам малко по-различно мнение, може би. Чуда се дали не сме като хората, които са се плашили от железниците и са ги смятали за дракони, от гледна точка на технологиите. Прекрасно е, че има платформи като Кан и примерно Уча се, които се опитват да адаптират материала, който учат децата. Но колкото повече навлизам в образователната система, в която децата живеят, толкова повече смятам, че нещата, които учат, не са приложими в реалния свят. Реално ние караме децата да повтарят по 10 пъти всяка дума на английски, когато учат. От друга страна, това, което виждам и с моите деца и децата около мене, че те, потапяйки се в YouTube, за да видят как си учат Майнкрафт, деца в рамките на една година говорят свободно, без акцент английски. И прекрасно е да ходим в планината, това наистина е много важно, но може би ние трябва да се адаптираме, може би трябва да ние да се замислиме, защото ние сме отговорни малко или много. Ние се плашиме от технологиите, от друга страна ги харесваме. Много интересно, когато родители дойдат при мене и ми кажат: о, може ли ми кажеш къде да запиша детето ми на курс, за да стане програмист? И аз го питам: добре, ти оставяш ли детето си на компютъра? Не, максимум един час на ден. Ами, мисля, че ние някакси сме много бъркано поколение, защото енциклопедичното знание беше важно за нас. Изобщо не съм сигурна, че ни е помогнал в реалния живот, но това, което се случва, че децата ни ще живеят в един свят, в който по-голям част от професиите не са измислени още, а ние все още ги караме да научават факти. И да, прекрасно, когато може с видеа те да научават по-лесно тези факти, но не се научават критично мислене. И в момента част от работата ми е да интервюрам млади IT специалисти и виждам, че те понякога са буквално изморени от фактологията, която са учили. И на 20 няколко години нямат сили и мотивация понякога да продължат да учат, защото са изморени, защото са учили 15 години неща, които не им трябват. Добре, сега тук има няколко въпроса. От една страна, да, както казах, ние сме наистина в точно същата позиция на някакъв епохален страх от нещо ново, както е било и при изобретяването на печатната преса, вероятно по време на изобретяването на радиото и телевизията. От една страна,
Да, мисля, че това е, може би, неизбежна реакция, така или иначе. От друга страна, нали, не е като съвсем да няма никакви рискове, за които трябва да се мисли. Сега, ако вземем пример с английския език и научаването му от компютърни игри, нали, това е широко разпространено разбиране и нещо, което много хора наблюдават и сме наблюдавали и по себе си, но мисля, че това важи по-скоро само за чуждите езици. Тоест, това натрупване, което се получава пак чисто когнитивно, просто защото слушаш постоянно нови думи, то не с някаква ангажираща материя. Нали, също е било за нашето поколение, които учихме английски от Cartoon Network, руски от Counter-Strike и така нататък. Но да се научи физика от просто ангажиране с някакво съдържание, вече не е чак толкова просто. Тоест, то трябва да е образователно съдържание. И това го казвам само единствено с идеята, че, за съжаление, не много неща могат да се учат толкова неусетно и естествено, как се получава с чужите езици и използването на медии. И друго нещо. Сега споменахте, че децата ни ще работят професии, които не са измислени. Нали, в следващите 5 години ще работят професии, които все още не са измислени. Не можем да им кажем, примерно, ето така трябва да се подготвиш за тази професия. Но има един, според мен, много по-сериозен проблем. Това е, че все повече от автоматизацията е насочена към цели сегменти от интелектуалния труд. Тоест, въпросът може би също е, че ние не знаем след 10 години дали ще им кажем, че можем да им кажем на децата, че има изобщо работа за тях с този модел на образование, който имаме в момента. Тоест, това, което виждаме, че технологията дава една безкрайна потенциална възможност всеки да влезе в интернет, да започне по всяко време да учи каквото си иска, не означава, че ние живеем в общества, които постигат този потенциал, но означава, че нали, заради автоматизацията на интелектуалния труд, че може да се научи в близкото бъдеще съвсем да преосмислим образованието си, така че не да става по-лекотено за децата, да се наложи да стане много по-сложно, именно защото те няма да могат да се конкурират с изкуствения интелект и няма да могат да създават ценност на пазара на труда или поне няма да е толкова изгодно, колкото да използваш или коя си програма или изкуствен интелект или услуга. Дали, защото, например, моите ученици по графичен дизайн, нали, те доскоро трудно си представяха как ще се автоматизира графичния дизайн. Сега с последните технологии, които предполагам сте видели вече, на тях има много ясно. Но да, принципът е, има един сайт, на който аз мога да платя, и като платя на този сайт, не плащам на графичния дизайнер. Защото просто сайта генерира картинка с лютиница, примерно. Филия с лютиница, абсолютно перфектно я генерира. И за това пак, може би да се повторя, не е съвсем ясно как ще се развие интеракцията между технологиите и учебните ни навици. Според мен все още обществата нямат някаква идея за това какво точно образование ще ни трябва в един такъв свят на автоматизация, на все повече автоматизация на интелектуалния труд. На ученици, когато представяме Khan Academy, също често вече им казваме, имаме една добра и една лоша новина за вас. Добрата е, че всеки може да научи всичко навсякъде, по всяко време, безплатно и то на български език вече все повече. Лошата новина е, че никой вече няма оправдание да не учи. Реално. Ако някой иска да започне да учи медицина, ако иска космонавт да стане и така нататък, все има съдържание в интернет, с което да започне. Но тази мисъл, колкото и, не знам, вдъхновяващо по принцип да звучи, не звучи така в ушите на учениците. Не ги обвинявам или нещо такова, просто наистина опитвам се да покажа този контраст между идеалите, които идват с новите технологии и това колко е трудно ние да се домогнем до тези идеали, макар че те са там, те са ясни на всички ни. Всички можем да сме Айнщайн, ако искаме, но нещо не се получава. И да, вероятно поради най-различни емоционални, когнитивни и социални проблеми свързани или пък фактори свързани с ученето през нови, съвсем нови за образователните системи медийни, така да се каже, среди.
Не знам дали успях да адресирам всичко, но да, бих се радвал, даже ако искате вие да допълните нещо, да стане по-диалогично, давайте. Здравейте, понеже заседнахме темата за физиката и казахме, че с гледане на видеа в YouTube не можем да научим физика, значи смея да твърдя, че физика съм учил до 12-ти клас в механотехникум. На ниво, каквото в доста от другите училища не се учи. След това съм учил физика и в Техническия университет. Това са, едни, може би, 12 години учене на физика, приблизително. Айде, 10. След 10 години на учене на физика, главата ми е пълна с един куп константи, един куп теореми, един куп научен материал, който докато не станах на 27-8 години и не се сблъсках с проблема топлата вода спря. На мен топла вода ми трябва сега, веднага. Аз реално представа от физика нямах. След 10 години прекарани в училище, в университета и във всичко останало. Та, със случай, с гледане на YouTube физика не може да се научи, но с гледане на YouTube човек може да бъде увлечен, човек може да добие представа какви проблеми може да срещне и как може да ги реши. Нещо, което на нашето образование много му липсва. Значи, моята глава е пълна с тонове енциклопедично знание и на мен не ми е казана една дума, защо това се учи. Това е проблем. И то много голям проблем на нашето образование, защото никой не знае защо ходи на училище. И това не можем да очакваме нашите деца сами по себе си да измислят логична причина те да ходят на училище. Така, да се връщам на физиката, наложи ми се да направя контролер за проточен бойлер, така че да му управлява температурата в реално време и да поддържа константна температура, независимо от това колко студена или топла е водата на входа му, независимо от това какъв е дебита, който тече през него. Нали, причините да го правя това, няма да се спирам на тях. Та, мога да ви кажа, че там се сблъсках с доста физика. И изгледах доста YouTube. И от този YouTube мога да ви кажа, че научих и разбрах доста повече неща, отколкото за 10-те години в училище. Та, това относно YouTube. Всичко опира до правилност на използване на медията, подбор на съдържанието в тая медия. И може би това е момента да кажем, че по някакъв начин трябва да има някаква такава здравословна среда на достъп, когато става дума за обучително съдържание. Защото наистина в YouTube това е проблема, че попадайки на... Тоест, дори намирайки точното съдържание или гледайки препоръчаното точно съдържание, в смисъл от там нататък нещата почват да се размиват, да се отнасят, да се попада на неконтролирано съдържание, нали? И човек губи фокуса си. Другия ми пример, специално с нашето образование, е български език. Значи, учим български език, това е прекрасно. Въпросът е, че ние учим български език на академично ниво. Ние до 12-ти клас реално изучаваме български език на едно не много по-ниско ниво, отколкото се учи след това български език филология в университета. Да. Защо? Да, сега от една страна, първа една бележка, че преди малко, докато говорих, много рядко, нали, съм вземал предвид специално нашата образователна система. Т.е. малко по-генерално съм се опитвал да представя темата, но българската образователна система все пак е специфична в този смисъл. Сега какво се опитва да прави? Тя опитва се да, нали, да имаме един универсализиран модел за ученика, т.е. всеки трябва да научи всичко. И предполагам, че тук, това е малко спекулация, но да речем, че сме наследили този начин на образователна система с идеята, че когато имаш едно централно планиране на икономиката, трябва да знаеш колко хора ще можеш да изпратиш след 5 години в един какъв си завод и независимо те от какво училище идват, нали, да могат да се бързо преквалифицируеми. Тоест, нали, не, тази система не е правена с идеята за развиване на силна индивидуалност у човека.
А наистина с идеята да се покрие възможно най-много материал, за да е възможно потребен чисто професионално човек. Това не е добра система. От друга страна, има все пък и системи, които се чуря дали не са твърде индивидуализирани, защото тогава пък има хора, които наистина им липсват неща, които в България наричаме обща култура, чисто и просто, нали, правим такъв тип сравнение, но да, по принцип западното, така да се каже, модерно образование, към което се стремим, обикновено залага повече на личната отговорност, на осмислянето на концепциите, не чак толкова, нали, академичната боравене с предметите. Но най-важното, което и вие споменахте и което според мен е принципът, на който трябва да се изгради една образователна система от нулата до края, и то е наистина за всеки един урок, за всяко едно нещо, което сме предвидели да се преподава, да имаме готов, смислен отговор защо учим това нещо и да може всеки един учебен час да започва с това. И наистина това да е логиката, която следва свързването на всеки един предмет и всяка една тема. Защо учим това? Може ли някой да напише учебна програма, базирана на въпросът защо учим това? Защо има смисъл? Защото ние учителите също нямаме обяснението за всичко, което се учи в училище. Даже за почти нищо нямаме обяснение, което се учи в училище. И винаги, когато ни попитат учениците, казваме, ами така е, в програмата това е. Няма някаква много добра причина. Просто това е живота и сега сме в тази класна стая и това се очаква от нас. И само, може би, един бърз коментар. Това, което се получава, когато човек е изправен пред нуждата да учи насилствено или поради външни причини, е, че ученето се започва да се усеща като работа, като някакъв проблем, който трябва да разрешиш, като просто време, което трябва да инвестираш, за да свършиш нещо, а не като нещо, което те обогатява личностно. Тоест, нали, това пак е... Това се нарича понякога защитно учене, когато учим за да се спасим от двойката, срама и така нататък. Нарича се също и булимично учене, в смисъл, в който учениците учат, минава изпита и след това, нали, повръщат това, което са изучили, т.е. просто го забравят. Така че има просто, нали, някои механизми в системата, които подбутват децата да се държат по този начин, да учат защитно, да учат специално за изпита, без да ги интересува всъщност или без да разбират това, което учат, как изобщо ги обогатява. Но да, нека да минем към следващия въпрос. Благодаря. Въпросът, защо всъщност учениците имат нужда да учат? Реално погледнато, образователната система по никакъв начин не бих казал, че затруднява учениците. Аз съм ученик, нали? Концепцията е такава, че знанията, които хората натрупват, които след това си казали, нали, в училище това, защо не го научих тогава, е защото самите ученици нямат сблъскване с реалната среда, в която ще имат нуждата от тези знания. Аз, когато примерно бях, нали, на 13, наистина не виждах абсолютно никакъв смисъл в нищо от ученето, защото това не е част от моят свят, моят светоглед. Аз излизам от училище и отивам да играя на компютъра. То за мен няма никакво значение. И сега идва един момент, в който аз вече съм 11-ти клас и са ми отпаднали всичките науки. И в този момент аз осъзнавам как имам... как другата година ще се сблъскам, нали, ще стана вече пълноправен член на обществото и ще се сблъскам с нуждата от тези знания и вече аз самия търся знания. Но докато аз не усетя, че ще стана част от обществото и ще имам нуждата от тези знания, не мисля, че имам въобще някакъв стимул да ги науча. Така е, да, това е, може би, един от най-големите парадокси на образованието изобщо. Тоест, нали, всички е хубаво да научим всичко, но то просто нито стига времето, нито стига желанието ни. Философите или в философията на образованието се говори за това, че тези години, нали, на младостта, в които човек се формира, в които човек се опитва да се различи от други, да изгради идентичността си и така нататък, като цяло, нали, предметното знание не е нещо, което така му излиза
на преден план при човека, докато не влезе в университета, да речем, и започне да работи по-дълбоко с интересите си или директно отиде на пазара на труда. Да, истина е, че мотивациите за ученето идват с живота, с това, което правиш в живота. Парадоксът е, че ние сме оставили училището доста далече от живота. Нали, дори има решетки, нали, хора, които пазят на входа и така нататък. В много училища, ако не е във всички в България, не се допускат родители, примерно. Тоест няма достъп до някаква общност в това училище. Човек не може да се движи свободно, да речем. Не може външния свят да влезе лесно в училище, било то под формата на организации или пък може да са научни институти, които носят лаборатории със себе си и така нататък. Тоест, това е един такъв момент, който едва ли не учителите са принудени да поставят учениците да учат заради външни фактори, просто защото е много-много трудно да мотивираш ученика да учи заради вътрешна мотивация. Тоест, бих казал, че тук има, може би, някакъв икономически елемент в системата, защото все пак не може всяко едно училище на света да има свръхоборудвана лаборатория или пък всяка седмица да се ходи по учебни екскурзии и така нататък. Тоест, ако говорим за преживявания, със сигурност може да си представим много повече неща, които да се случват в училище и да мотивират учениците да се ангажират с нови теми и нови неща за учене, но трудно се получава и да, голяма част от ученето остава едно такова абстрактно в въздуха някъде там, нали, в спомените ни и прочее, и никога не е нещо, което сме преживели. Но си мисля, че с настъпването на технологиите все по-ясно ще става, че и това трябва да се промени, защото технологиите все пак, или екрана, пак ни вкарват в този начин на учене с думите пред нас или картинката, графиката и така нататък, а не с света, който тази графика примерно представя и така нататък. Следващия въпрос. Знам от една страна, от друга страна ми казаха, че е последна лекция и така или иначе, който иска може да остане да слуша. Така че поне още един въпрос мисля, че можем да вземем. Да, аз искам малко да допълним тази тема. Като цяло, аз съм забелязал така, че няма реалното приложение на дадените предмети в реалния свят или няма продължителност. Тоест, научаваш нещо, но ти нямаш приложението на това нещо, някакси да се добави за какво ти трябва, примерно, този вид формули и как да ги приложиш. Като цяло, смятам, че има някакъв начин да се промени точно така системата, така че, примерно, част от нещата, които се учат по математика, нали, затова има STEM програмите, учиш някакви неща по математика, но след това го продължаваш, нали, например, в физиката, научаваш нещо и накрая реално да сглобиш нещо, което да включва и двата елемента, защото тогава вече ще има реално, не само да се каже, нали, това ще ви трябва еди кога си, или за еди какво си, защото докато не се сблъскаш с този проблем, няма как да знаеш реално, нали, дали ще се случи или как се прилага дори. Ти можеш да знаеш за какво се прилага, но докато не се сблъскаш, примерно, с програмирането да го направиш реално, ти не знаеш даже и как да го приложиш там. Та въпросът ми е според теб, смяташ ли, че някаква такава хибридна система, в която тези неща, програмите са много по-сложни, така и много по-обвързани, нали, една с други, но има ли според теб начин това нещо да се организира по такъв начин? Тоест да се организира по начин, по който да е много по learning by doing based. Това ли имаш предвид? Да, и всъщност да се продължава, например, от едната дисциплина, нали, да се прилагат в другата дисциплина, накрая да се случва нещо в трета дисциплина, което да обвързва всичките неща. Ами, ако питате някой от Министерството на образованието, ще ви кажа, че е точно така. Да, това може да се прави. Много е сложно, защото това е координация между много учители. Аз съм виждал такъв иновативен проект на българско училище във Варна, не помня кое е точно, но тези програми, за които Министерството казва, че са по този начин навързани, те наистина ги бяха навързали. Седмица по седмица си бяха подредили темите по науките, преподаваха заедно. Така че възможно е, прави се, със сигурност е добра идея. Нещо, което ми хрумна да вмъкна, защото когато говорим за
hands-on learning или учене чрез преживяване и така нататък. Мисля, че има хора в днешно време, които биха казали, ама виртуалната реалност е страхотна нали, технология точно за това. Обаче мисля, че тук пак има нали, доста компромиси, които могат да се направят. Тоест, нали, ако изучаваш амоняка по химия, то виртуална реалност е, нали, няма да е нещо много по-различно от това, да имаш картинка в учебника в общи линии. Да, ще мърдат нещата, ще са по-цветни и така нататък, ама чисто като преживяване, не е преживяване в истинска лаборатория или, нали, защото има все пак миризмите имат значение също в химията и така нататък. Така че, нали, бих казал да, но не с virtual reality, а наистина трябва да се мисли и то и се мисли. Сега в България в момента това, което случва като една така сравнително голяма реформа са така наречените STEM или STEAM центрове, които се финансират. Още е малко рано, според мен, да говорим полезни ли са, не са ли, поне аз нямам много наблюдения, не съм чувал колеги, които ги използват да са казали нещо или не съм и чел много да видим какви практики има там. Но това е много добър старт. Тоест, наистина трябва да има една-две стаи в училище, където учениците могат да правят нещо да, с ръцете си, така че да преживяват нещо и да след това не просто да помнят нещо, което са прочели, ми помниш вече нещо, което се е случило, ама то се е случило с онзи и еди кой си. Нали, тук вече добавяш един социален елемент, емоционален елемент. И това е, което нали, завършва или окомплектова ученето накрая. Просто като минеш през всичките му измерения, през всичките връзки, които могат да се направят с други предмети и така нататък. И тогава се навързват нещата и нали, човек почва да мисли систематично, т.е. прави връзката между химията, физиката, пък се сеща за какво си друго нещо и така нататък. Но даже, добре, може би за да илюстрирам колко все пак сложен един такъв образователен процес, вероятно за да се случва ефективно, трябва да има около 20 ученици в класната стая, да не кажа 15 и поне двама учителя. Във всеки един час. Защото това вече е съвсем различен спорт, така да се каже, когато нали, тогава вече, ако има двама учителя в класната стая, почти няма проблеми с дисциплината обикновено. Това е нали, първо много важно. Второто е, говорим за индивидуализирано учене, но нали, кой ще го обърне това внимание? Не може един учител наистина чисто физически да обърне внимание на 15-20 човека, така че може би ни трябват повече учители в класната стая, докато един я ангажира по-голямата част, другия обикаля, помага на тези, които имат пропуски, те наваксват и всички почват заедно да се движат и така нататък. Така че да, това е което бих дал като някакъв вариант за визия за ново образование. Благодаря. И аз благодаря. Аз много се радвам на това, което чух току-що като заключение. Не смятате ли, че може би това е начинът по който, т.е. това е направлението, по което трябва да се върви. Не да има един учител, който да е длъжен да трябва да въдвори ред, за да може да си предаде урока, за да си спази програмата, за да може така високите етажи да са доволни, а да се мисли към това как тези знания, които учителя като призвание трябва да даде на учениците срещу себе си, наистина да бъдат полезни, разбрани, разбираеми преди да бъдат разбрани. Така че тази образователна система наистина да дава фундамент на хората, които са в нея и които се изкачват по нейните стъпала. А не да вървим като един плосък килим по стълбите, просто за да стигнем до най-горното стъпало. Да, със сигурност, ако трябва да го обобщя по някакъв начин, просто наистина по различен начин трябва да се надгражда ученето, не по начина, по който в момента го правим в българските училища, конкретно с нали, трупане на повече информация. Това не помага. Това само заема когнитивни пространство, което може да бъде използвано за компютърни игри, примерно, които по-интересни в крайна сметка от голяма част от учебния материал. Уви, включително и някои компютърни игри може да говорим, че развиват някакви умения все пак. Нали, тук пак има и критична гледна точка, но има и някои положителни неща интересни, които може да кажем, но да.
Да, здравейте, мерси за лекцията. Като цяло исках да надградя до някъде това, което каза господина преди мен, и да попитам друго за Khan Academy, но ще започна с надграждането. Всъщност, Khan Academy работи малко или много на self-paced модела за учене. И това, което казахте вие преди това, е проблема с един учител и многото ученици. Всъщност, възможно ли е по някакъв начин интеграция на self-paced модела в сегашната образователна система, нали, на държавно ниво? Нали, мисли ли се за нещо в тази посока, от една страна? И от друга страна, по-конкретният ми въпрос е, вие като човек, който се занимава пряко с Khan Academy на български език, какво ви е впечатлението от това, колко се използва, колко задържат вниманието учениците, т.е. има ли някакви метрики вече набрани на това, за това нещо? На последния въпрос, в момента сме в последната фаза на приключване на оценка на въздействието на Khan Academy и предполагам, че до месец-два ще имаме и някакви по-конкретни метрики за самата ангажираност. Т.е. измерваме емоционална и когнитивна ангажираност в случая. Но, нали, сложно е самото поручване, не го правя аз, така че не мога и да навлезна в момента много в детайл. Що се отнася до използваемостта, в момента около 118 000 потребители използват Khan Academy редовно. Български потребители го използват редовно. Вероятно и много потребители просто на английски го ползват, но за това нямаме данни. Self-paced learning модела, т.е. ученето със собствено темпо, да, възможно е да се въведе в българската класна стая. Има учители, които го правят. Аз също го правя по философия, макар и не с Khan Academy, но примерно дори при писане на есета давам много дълъг срок, но на няколко пъти правим проверки. Докато, всъщност, ли, буквално пишем едно есе за цял срок или цяла година, зависимост. Така че понякога е досадно за ученици, че постоянно се връщат към нещо старо, но, нали, работят също с този текст по различен начин и всеки има време да, нали, някой да се вдъхнови, да седне да пише, все пак отнема време, друг да си измисли тема, защото аз им казвам, те сами да си измислят и така нататък. Така че да, опитвам се да структурирам чрез, нали, и други инструменти, такъв self-paced learning. Не е лесно, защото и самите деца не са свикнали. Или когато децата не са свикнали с нещо ново, то може да е много хубаво, но това, нали, може би не звучи съвсем смислено, но дори по някакъв естествен начин те малко блокират този тип процес. Нали, нещо ново, което им се налага от учителя, с което не са свикнали, защото други учители не го правят и сега, нали, някакво допълнително натоварване, примерно в часа и така нататък. Но системата би могла да се свикне, според мен. И според мен и това е част от решението на проблема с, нали, ама сега аз не искам да уча математика. Окей, може би просто трябва малко повече време. Може би след два месеца пък изведнъж ще дойде енергия да учиш математика. Нали, ако една система позволява такава гъвкавост, това би било страхотно. И Khan Academy е такъв инструмент и се превръща все повече в такъв инструмент, който може да помага в такива процеси, защото там един от основните принципи е, че педагогическият дизайн се прави за да е, нали, то self-paced момент, той не е просто заради самостоятелно учене, той е нещо, което помага на учителя. Тоест всички инструменти в Khan Academy се правят с идеята, че са част от една класна стая, от един по-широк образователен процес, а не просто самостоятелно учене. Разбира се, много студенти и изобщо възрастни хора така учат, но добавената стойност идва с това, че самите учители трябва да променят педагогиката си по някакъв начин с Khan Academy, просто защото изведнъж получават данни, изведнъж получават анализи, трябва да почват да мислят как се смятат тези неща, как се интерпретират, какво ми казват тези статистики, нали, да пробват да променят статистиката с определено действие, да видят работи или не работи. Така че, нали, споменахме, че технологиите структурират учебния процес, но и преподавателския процес също го структурират. И не винаги за добро. Нали, има платформи, които бих казал, че смъкват нивото на преподаване, съответно и на учене. И такива, които се опитват да го, нали, държат в някаква добра норма. Отговорих ли на всички въпроси или спуснах някои? Да, благодаря, да, много. Благодаря. И всъщност да попитам, имате ли прогноза дали това би се интегрирало по някакъв начин и дали изобщо върви на там централизираната образователна система?
В момента някакви сигнали специално за това нямам, но си мисля, че просто поради натиск от външни фактори институциите ще трябва да се променят в някакъв момент. Какво би означавало натиск от външни фактори? Следващият идеал, така да се каже, на Салман Кан, който е основателя на Khan Academy, е да може по света, освен наличието на тези образователни ресурси и дейтата към тях, да има организации, които верифицират с още една стъпка тези познания. Тоест, някой е седнал да учи половин година статистика в Khan Academy, отива в някоя организация, полага тест и тази организация казва, този човек наистина знае за какво говори и знае какво прави. Имаме данни, изпитвали сме го и съответно, да речем, приспарат му седикви си кредити от университета, като между другото има образователни системи, в които това се случва. Тоест, това имам преди, че Министерството на образованието в България в някакъв момент ще трябва да измисли начин да се управляват по-регулирано неформалните квалификации на хората, така че да могат нали, този тип умения и информация да влиза в пазара на труда, а не да остава е така като за хоби, нали, някой гледал някакъв курс в интернет и голяма работа. Така че мисля, че следващата стъпка е вече да имаме много по-верифицирано онлайн учене, на което повече хора имат доверие, и институции, и работодатели. Какво ме следващата стъпка? Здравейте, много благодарим за лекцията. Здравейте. Благодарим и за дискусията. И би ви приканила всички, които имате допълнителни въпроси и лектора, да се изтеглим отпред в фоето и да продължим там. Добре. Да, извинявам се, ако съм задържал твърде много публиката, но да, благодаря много за въпросите и за дискусите. Публиката е изключително щастлива. Да, никой на сила не е стоял тук, така че... добре, благодаря ви отново. Свободни сте, излезте на междучасие и ще се видим вънка, ако имате въпроси.